Преди няколко дни по изключение изслушах новините на BTV. Беше полезно, ако не за друго, да си припомня защо принципно не гледам телевизия и защо тази точно телевизия развява байрака на пошлостта и политпросветата. И така е било предопределено, че попаднах на предаването "Индустрията" с българския торент и с очудващо самообладание го изгледах до финала. Очаквах поне към края нещо като дискусия или опит да се оправдае претенцията за отразяване на всички гледни точки. Гледната точка обаче беше само една – на българофобията и невежеството, като сега ще използвам моята си медия, за да изложа една пропусната гледна точка, с която ще направя авторите и морализаторите в индустрията с българския торент на 5 стотинки. Горе-долу това е и сумата, която струват самата BTV и художествените или културни качества на филма "Лов на дребни хищници", който беше дискутиран при една доста зле прикрита реклама. Или ако предпочитате, изглеждаше нещо като компенсация за режисьора Цветодар Марков, че е изтипосан да се прави на импровизиран комик, да не река палячо, пред камерата на BTV. Първо възражение срещу тенденциозността и българофобията в концентриран вид. Като се почна от заглавието на предаването, на няколко места в изложението беше прокарано твърдението, че торентите са превърнати в индустрия, най-вече в България. Дори самото използване на торенти за разпространение на пиратско съдържание било побългаряване на една съвсем друга идея. Това го научаваме от Асен Блатечки. И двете твърдения са абсолютно неверни, което означава, че са хула срещу българите и съответно се прави опит за натрапване на чувство за вина. А когато е натрапено чувство за вина, много полезно се прокарват и известни политически решения. Защо торентите не са индустрия в България? У нас има два големи торент тракера, всички знаем кои са, като регистрацията и на двата е безплатна. Сайтовете се издържат от реклама, а не от парите на потребителите, въпреки че Цветодар Марков с поредица от алогизми опитваше да докаже противното. Съвсем друга е ситуацията в най-популярните торент сайтове, поддържани в САЩ и Русия, да речем, и тези с произход в западните страни на Европейския съюз. Много рядко може да попаднете на безплатен пиратски сайт, който да предлага богато съдържание. Богатото съдържание обикновено е платено за потребителя, отделно се прибират пари от реклама, а ако не е платено, се използват други схеми. Например, качваш материал, за да свалиш друг материал и така нататък. На фона на действителната пиратска индустрия извън България, да говориш за индустрия с българския торент е нелепо, невежо и българофобско. В сравнение с колегите си от цивилизованите в кавички и развити страни пак в кавички, българските пирати са направо като благородни Робин Худ, които взимат от огледните богаташи, за да раздават даром на бедняците. Никой не отрича, че пиратите взимат нещо за себе си, не твърди, че става дума за някакви хайдути светци, самаряни, но и дума не може да става за баснословните стотици хиляди на месец, които се изсмукаха от пръстите в репортажа в кавички на BTV. И това би трябвало да е много добре известно на всеки журналист, който наясно колко струва видеорекламата в собствената му медия и в колко пъти по-ефтина е рекламата онлайн, била тя за популярни сайтове. Българи ли са измислили пиратския торент? Разбира се, че това не е вярно. Нито самите торенти са измислени от български софтуерни инженери, нито употребата на торенти за пренос на филми и музика е дело на български пирати. Но авторите на българофобското предаване и неговите гости не се посвениха да нижат глупост след глупост, като се надяват, че твърденията им ще се приемат безкритично от някакви си шарани. Може би над 90% от съдържанието в българските торент тракери е с чужд произход, включително от места, където, уверяваха ни, пиратството било значително по-малко от това в България. Дори да приемем, че там теглят много порядко филми, музика и игри, за което си има редици обяснения, включително икономически, това не променя факта, че авторите на пиратско съдържание не са българи, а са американци, западноевропейци, руснаци, китайци, не знам си какви още. И това не е от вчера, а от зората на софтуерното пиратство. Имаше случаи, даже когато служители на холивудски и геймърски студия изгубиха работата си, бяха уволнени, след като ги хванаха да разпространяват безплатно търговската стока. Не е луд той, дето яде баницата, а той, дето му я сервира.
и за това ще стане дума по-нататък, но тук категорично твърдя, и това може да се провери от всеки с елементарни наблюдения, че българите са преди всичко консуматори на вносната пиратска стока, а не производители. Доколкото българи са създатели на пиратско съдържание, става дума преди всичко за записи на телевизионни предавания от локални телевизии и за някой местен филм или музикален албум. Пропорциите спрямо внос от чужбина са просто смешни. Обобщено, да се говори за български торент е невежество, а в случая на това, което минава за журналистика в BTV и други наши медии, можем да говорим за тенденциозност или откровена българофобия. Както ще посоча по-нататък, тя преследва конкретни политически цели. Второ възражение срещу кривите сметки и кривите мисли на един тъжен режисьор. От така наречения репортаж научихме, че един български филм, който най-щедро и само заради личната ми почит към актьора Христо Шопов мога да оценя като посредствен, е гледан от 20 000 души в кината, но е бил изтеглен има няма 350 000 пъти през торентите. След тази информация, предоставена от господин Марков, режисьор и продуцент на филма, зрителят е подведен сам да си направи извода, че ако не бяха торентите с нелегално съдържание, филмът е щял да се гледа едва ли не много повече в кината и е щял да спечели повече пари за инвестиции в бъдещи филми. По-крив път на мисълта обаче не може и да има. Цветодар Марков и BTV не правят разлика между прожекции на кино и съвсем отделните DVD или Blu-ray версии на филма за домашно използване. Дали един филм е успешен, по цял свят се преценява от посещаемостта в кината най-вече в първата седмица след премиерата и понякога от възходите или най-често паденията през двете седмици последващи премиерната. Ако един филм не се изплати още от парите в касите на кината, и то в регионалния бокс-офис, се смята за провал, за който не могат да са виновни пиратите или зрителите. Причината за неуспеха може да се търси в качествата на самия филм, в неефективността на рекламната му кампания, в броя на кината, обикновено ограничен, които са го прожектирали, и в конкурентните филми, с които е излъчван по едно и също време. Но не може да се търси причина в пиратството или в навиците на зрителите. Проблемът никога не е в космоса, а в кривата ракета. DVD или Blu-ray версията на за домашно използване, независимо за кой филм говорим, излиза няколко месеца след кинопремиерата и за нея се предвижда съвсем отделен бюджет. Поне така и в страните, където знаят как се прави бизнес с филми. Ако господин Марков чак сега разбира, че тези версии отдавна си пиратстват в глобален мащаб и в крайна сметка решиха съдбата на една цяла категория филми, правени специално за DVD, проблемът пак си е негов. И това просто означава, че не знае на кой свят се намира, както и че изобщо не познава поколението на прехода и неговите навици, за което уж бил направен въпросния негов филм. Държа да отбележа, че западната киноиндустрия занемари или изцяло се отказва от така наречените straight to DVD филми, не заради пиратството в България, а заради масовото пиратство в развитите страни. Ако някой твърди, че слабата посещаемост в кината по някакъв начин е обвързана с пиратството на много по-късните домашни версии, може би трябва да направи прехода от фантасмагоричния свят, в който очевидно живее, към реалния свят. Качествените филми си избиват многократно парите още през живота им на кино, ако ще по-късно да не продадат и една бройка от домашните версии. Избиват си парите и получават огромна печалба, даже когато успоредно с кинопрожекциите по торентите се появяват и онези отвратителни записи от киносалоните, така наречените скринери. Всякакви сметки, че гледаемостта на кино или легалните продажби на един или друг DVD филм са щели да достигнат 350 000 бройки в българските условия, ако го нямаше пиратството, са просто поредната заблуда на един човек, който определено тепърва има да опознава света, в който живеем. А до тогава, по всичко личи, няма представа какви ги говори. Реално бълнува. Ще го цитирам. Ако някой се лъже, че е на далавера, като сваля филми от торент сайтове, жестоко се лъже, защото той всъщност дава пари на едни хора. Само с кликването си на тях вече им се вдига цената на тия банери. Т.е. те печелят от нищо. Изумително изказване на господин Марков, който показва, че не е способен да навърже две прости изречения в едно по-сложно, за предпочитане в някаква логическа последователност.
Значи, той тръгва да ни обяснява, че не сме на далавера, защото реално сме плащали за филма. Как точно плащаме обаче, така и не се разбира. Като кликаме на банери, при кликането на банерите не излизат пари от моя портфел или от дебитната ми карта. Нали? Всъщност, като кликаме на банерите, ние не плащаме, а правим така, че рекламодателят, този, който е подал банера, плаща на сайтодържач. За разлика от господин Марков, аз нямам абсолютно никакъв проблем, че сайтодържачите печелят, както казва той, от нищо. Няма такова положение, когато възниква нещо от нищо. Защото както кинаджията претендира, че не знаем нищо за правенето на кино, така аз претендирам, че той няма хабер от разходите за направата и най-вече за поддръжката и издръжката на един популярен сайт с голям ежедневен трафик и огромна база данни. Вместо да говори небивалици и да залобее как се издържат пиратите, Цветодар Марков можеше да ни информира колко пъти досега българите са платили за неговия филм. Преди някой да натрафва чувство за вина на другите, нека бъде така добър да ми каже колко струва филмът за дребните хищници и изплатил ли се от прожекции на кино. Ако се изплатил от посещенията в кината, чудесно. Ако не се е изплатил, проблемът трябва да се търси във филма, в неговите качества и в грешно разчетения бюджет. Така се прави от опитните играчи в този бранш. Ако някой не си е направил предварително сметката и не е калкулирал рисковете, проблемът си е изцяло негов. Преди някой да държи сметка кой и как плаща на пиратите, нека бъде така добър да ми каже кой и как плати за направата на филма му. Да не се окаже, че филмът е правен преимуществено с парите на българските и европейските данъкоплатци по линия на еврофондовете. Защото ако е така, режисьорът само от нахалство може да претендира, че е подарявал филма на когото и да било. След като веднъж го е направил с пари от данъците на зрителите, а след това го е продал в кината. Да не се окаже, че българите и другите европейски пирати трябва да държат сметка на Цветодар Марков за качествата на филмите, създавани от него с чуждите пари. Преди някой да си води разчети колко пъти е свален един филм от торен сайтовете, нека бъде така добър да ми каже как точно е гледал нарастването на бройката на свалянията, ако не е регистриран на тези сайтове. Нито един от двата големи български сайта не позволява на нерегистрирани потребители да виждат качените торенти, а в нито един момент не стана ясно, че господин Марков се е регистрирал тепърва, едва когато е разбрал как свалят DVD версията на филма му. Същото важи и за интервюираната юристка, което също показа доста добри познания за съдържанието на тракерите и инструкциите за използване. Трето възражение срещу токсичната концентрация от политпросвета и още грешни сметки. Ако лесно можем да си обясним глупостите на режисьора Марков, например с ниския му интелект, например с слабото му познаване на темите, върху които се изказва, или например с това, че се намира от необичайната страна на камерата и плещи небивалици от смущение, съвсем друго яче стоят нещата със следващите герои в токсичния репортаж на BTV. Това бяха Албена Спасова от Международната академия за обучение по киберразследвания и Стефан Минчев от Българското сдружение за борба с незаконното използване на защитени произведения БУЛАКТ. По-късно ще стане дума и за Пламен Дацов, съдия в Софийския апелативен съд, но него ще си го оставя за десерт. Нека нахраня първо дамата, че така е кавалерски, а и в интерес на истината тя беше единствената, която не се изхвърляше като, да не казвам какво, на мокър пясък. Даже си мисля, че ако беше съвсем малко по-възрастна и живееше в едно по-друго време, от нея би излязла превъзходна дружинна ръководителка или комсомолска секретарка. Да вземем, например, идеята й в училище да индоктринират децата по начин, който съответства на икономическите интереси на развлекателната индустрия. Това беше просто очарователна идея. Приемам предложението из две ръце. Продължавам сарказма си и относно идеята на същата другарка Спасова, цитирам, да се създадат алтернативни платформи с законно съдържание, които да предлагат голямо съдържание филми и музика и много лесен достъп. Край на цитата. Още една чудесна идея, която ме забавлява с това, че още преди да е реализирана са известни резултатите. Това наистина ще е алтернативна платформа, а не основна платформа, от която ще се тегли съдържанието. Защо? Първо, защото под законното съдържание тук, за което говори другарката, не се разбира нищо друго, а платено съдържание. И ще се наложи да се плаща толкова неприемлива цена, че алтернативата ще е мъртво родена.
Много пъти до сега съм говорил с дистрибутори на игри и филми и съм ги питал в прав текст. Защо не натискате и не договаряте преференциални цени за България? Не щат. Не давали от регионалните центрове. Ами като не дават, да си бленуват за алтернативите. В този смисъл аз съм твърдо за пиратството, за да ги учи по трудния начин. И да не съм за пиратството, така или инак, това пиратство ще си го има. Както има черен пазар за всяка стока, която е търсена, но е обект на дефицит или на ценова спекула. Важи и за цигари, и за алкохол, и за софтуер, и за филми, и за игри, и за музика. Вред на тези мисли, считайте, че съм коментирал и идеята на другарката Спасова за, цитирам, сериозно противодействие срещу тези, които злоупотребяват. Тя добавя още, че защитата на интелектуалната собственост била признак за демокрацията. Първо, драга Спасова, под демокрация се разбира нещо, което няма нищо общо с интелектуалната собственост. Второ, ти сама си отговаряш, че не можем да се сравняваме с развитите икономики, защото не сме такава, а трябва да се сравняваме с тези, които наричаш африкански държави, защото такива са доходите на повечето българи. Друг е въпросът, че сред пиратите са и тези, които принципно могат да си позволяват Blu-ray филм за 100 лева или една-две легални компютърни игри на месец. Да не се окаже обаче, че едни пирати сред политици и техните пиратстващи репресивни органи, полицаите, ще защитават интелектуалната собственост, като атакуват по-бедните пирати, дето няма как да злоупотребяват поне с властта си. Ти как мислиш, Спасова, дали няма да се получи така? Оставям въпроса отворен и преминавам към господина от Булакт, Стефан Минчев. И той досущ като режисьор Марков прави някакви смукани от пръстите си сметки. Какви, например, били загубите за бюджета от пропуснатите ползи за легалната, разбирате, платената продукция, филми, музика и игри. Отново става дума за чисти фантасмагории и манипулации. Реалната сметка е от проста по проста. Имам 100 лева за забавление на месец. Мога да ги дам за един филм или за една компютърна игра. А мога да ги дам за дискотеки или за цигари. За каквото и да ги похарча, тези 100 лева, с които разполагам, държавата си взима ДДС-то и въобще не я интересува дали постъпващите пари са от 4 кутии цигари или от някакъв филм. Вярно е, че пиратството ощетява чуждите индустрии и чуждата икономика, киното, музикалната, геймърската индустрия, но също така е вярно, че тези индустрии не са на загуба, защото отдавна са се подсигурили и са осъзнали на кой свят се намират, за разлика от такива като режисьор Марков и другия палячо Минчев. Хората знаят как да вкарват зрители в кината, знаят как и за какви броени центове, стотинки да продават музика през интернет, знаят и как да правят игри, така че да си осигуряват продажба на много легални копия, ако не за друго, за да могат игрите да се играят в интернет. Средства за разпространение чрез системи като Steam ограничават и обезсмислят пиратството в изключително голяма степен. Това, че някой голям интелектуалец в България тепърва има да догонва света и да си учи от грешките си е негов проблем. На псевдоексперти като господина Минчев и презумно им минава, че пиратството на софтуер, който по негови думи било най-потърпевшо, не само не вреди на българската икономика, а има скрити ползи за нея. Да не би специалистите, които работят с компютрите в BTV, да са се обучавали на легален софтуер. Да не би журналистите в медиите да сме се учили някога на текстообработка с легален Word или на платен Windows. Аз поне не съм. Да не би дизайнерите и други данъкоплатци в рекламните агенции да са се учили да работят у дома на платени Photoshop и Illustrator. Големите тикви в българофобския пасквил на BTV дори не помислят да разгледат темата от тази гледна точка и да направят нужните сметки. А има и друга пропусната гледна точка, тази, че ощетяването на чуждите развлекателни индустрии и чуждата икономика е чисто и просто отмъщение на българите за ощетяването на българската икономика. От чужди монополисти, от чужди българофобски медии като BTV и от чуждопоклонници в нашата в кавички политика. И от тази тактично премълчавана гледна точка отново се обявявам за пиратството, като пак отбелязвам, че с моята и без моята подкрепа за форми на пиратство се знаят както има писана история и ще има докато съществува, например, безгранична лакомия у печелещия правоносител. Докато има бирници, ще има и хайдути. Докато има хайдути, ще има и атаци като мене, които ще защитаваме хайдутите. Абсолютно без задръжки подкрепям пиратството, негов идеологически атак съм, като дори призовавам разни човеконенавистни компании като Microsoft, което паре парите си в канцерогенни ваксини
и други мизантропски проекти, нека всички продукти и софтуери на Microsoft си пиратстват без свян и колебания. Издигам лозунги. Всеки изпиратстван Windows е една спасена реколта в Индия от яловите ГМО-та. Всеки изпиратстван Microsoft Office е едно спасено африканско дете от иглите на Бил и Мелинда Гейтсовата фондация за ваксини. Възражение четвърто. Срещу цензурата на интернет. Стефан Минчев твърди: най-големите пари отиват при интернет провайдерите. Никой няма нужда от такива скорости, каквито в момента се предлагат в България. Първо, след като режисьор Марков зяпаше завистливо в касичката на сайтодържачите, трябваше търпеливо да изслушаме и как Булакт Минчев се прави на счетоводител на интернет провайдерите. И защо бе, Минчев? Провайдерите не плащат ли данъци на хазната? Аз не плащам ли ДДС, като си плащам месечната сметка на провайдера? Второ, къв си ти, драги Минчев, да говориш от името на всеки в България за скоростите? Сте си проверявате почта и да браузвате 2 мегабита в секунда са достатъчни. Ти ще кажеш, че са достатъчни. Ами ако не използваме интернет само за почта и сърфиране? Ами ако правим сайтове и всеки ден трябва да правим бекъп на 10 гигабайта? Ами ако работим в пресата, както работя аз, или в рекламна агенция, и всеки ден трябва да свалям гигабайти от банките с изображения за предпечат? Всичко над 6 мегабита в секунда се обслужва торент технологията, изцепва се Чичо Минчев, като спестява на зрителите фактите и статистиките, че 6 мегабитовият интернет е абсолютно недостатъчен предвид тенденциите над 90% от трафика да стане HD видео. Имам предвид легално видео от новинарски и развлекателни сайтове, такива като YouTube. Освен това, дори да приемем глупостите на Минчев за верни, това автоматично изключва България като водещ пират в света. Защото нашата страна сериозно изостава по навлизането на широколентов интернет. И дори пакетните услуги на телевизионните оператори все още не решават проблема в по-малките населени места. Ако не го сваляте бързо, филма ще ви стане безинтересно. Леле, мале, тия специалисти от Булакт били и психолози, бе? Или говорят от личен опит? Вместо да плащате по 40-50 лева за високите скорости, може да плащате по 2-3-5 лева. Съветва ни господин Минчев. На какво основание се меси в личния ни бюджет, морално или легално, така и не става ясно. Като си знам с що за птици си имам работа, на мен обаче ми е пределно ясно, че BTV с този репортаж гони и конкретна политическа цел. Оправдаването на прокарваните законопромени, които ще позволят още по-голям контрол на големия брат върху свободния и бързия интернет. Така стигаме и до възражение 5, този път срещу съдията, който ми говори за право на интернет. Пламен Дацов, съдия от Софийския апелативен съд, започва отдалеко. Трябвало така да се измени законодателството, че торент сайтовете да бъдат принудени, тази дума използва, да работят легално. Да прибират пари от потребителите и самите те да плащат, за да не изгубят нишата, която са си намерили. Убийствено нахална концепция на фона на цялото предаване. Значи в началото на репортажа собствениците на торент сайтове уж печелили от нищо. Изведнъж обаче излиза, че така наречените правоносители искат да печелят от добре изградената инфраструктура на торент сайтовете, като подчинят въпросните сайтове на собствената си воля и един вид прикоткат поне част от регистрираните потребители. Просто гениално. Работата е там, че дори да принудят, каква дума само, сегашните торент сайтове да работят за правоносителите, освободената ниша веднага ще се запълни от други сайтове, които ще предлагат напълно безплатно съдържание. И ще се хостват в страни, където Пламен Дацов няма никаква юрисдикция, например в Сибир. Нещо не ми стана ясно откъде на къде съдия Дацов реши, че, цитирам, в целия свят все повече се говори за право на интернет. Почитаеми господин Дацов, това за правото на интернет се говори в тоталитарни режими като китайския, иранския, а от известно време насам и в полицейски държави като САЩ и в известен смисъл Европейския съюз, където подобни идеи срещат яростен отпор от всеки, който цени свободата и правото на свободен достъп до информация. При това става дума за разнообразна информация, а не политпросветна, като въображаемите всички гледни точки на BTV. Първо, за право на интернет не се говори в целия свят, а в онези части на света, където свободата на гражданина умира или вече е умряла, а на място на свободата избояват с плевелите на големия брат.
Второ, и да беше вярно, че се говори за такова нещо, това не означава автоматично, че е умно или приемливо за внос у нас. Веднага, драги ми съдия Дацов, мога да контрирам и теб, и господин Булакт, че, например, в Финландия беше прият закон за изконно право на бърз широколентов интернет. И питам, кои страни ще сочим за пример? Такива като Финландия или такива като комунистически Китай и полицейска Америка? От господина Дацов научавам и предположението, че, пак ще го цитирам, след 15 години киберпрестъпленията ще бъдат преимуществените. Добре. Количествено преимуществени обаче или качествено преимуществени? Искам да знам отговора на този въпрос. Дали едно престъпление, при което 100 човека са източили даден филм, е преимуществено, или е преимуществено престъплението, че, да речем, един министър е свил бонус на стойност 100 минимални работни заплати, след като този скромен бонус е можел да покрие малко бездната от паричния дефицит за здравеопазване и лекарства на хора с доста сложен социален статус. 100 човека с едно кокошкарско престъпление и един човек с едно крупно престъпление. Кое е преимущественото? Количественото или качественото? Нека съдия Дацов медитира върху този въпрос. А като намери верния отговор, да се запита: могат ли преимуществени престъпници министри да създават закони срещу престъпници кокошкари? Могат. Обаче въпрос е какво от това? И накрая нека почитаемият съдия от апелативния съд да се осъзнае на коя страна на барикадата се намира. Защото става дума за барикада и за война. От една страна са хората, а от друга страна са политици и медии като BTV, които се хранят с хорското нещастие. От изказването на съдия Дацов подразбирам, че е в ятото на мършоядите, до доказване на противното. За финал няколко общи размишления и възражения. Един от интервюираните българофоби в инородната телевизия не пропусна на свой ред да се упражни като народопсихолог. Да не е копал, да не е орал, това е мисленето на българина. Той е твърдо убеден, че интелектуалната дейност, научната дейност, творческата дейност не трябва да бъде заплащана. А в света, в развитите държави, това е най-скъпо платената дейност. Те дърпат обществото напред, те го развиват. Край на цитата. Слушай ме внимателно, нефелно човече, обръщам си директно към теб, този, който каза тези думи, защото знам, че рано или късно този запис ще стигне до ушите ти. А искам да е искрено и някак лично. Има нещо, което ме кара да негодувам и ме дразни ужасно, и това е да гледам, да слушам как малки и не особено интелигентни човечета са яхнали даден народ, пият кръвчицата му, а накрая имат нахалството да викат: прост народ, неблагодарен народ, не разбираш народ. Слушай ме, нефелно човече, ако искаше да знаеш как мисля аз, как мисли брат ми, как мисли съседът ми, какво мисли Сулю и Пулю за интелектуалната собственост, да ни беше питал, бе. Ако не ти, авторът на предаването, в което не се намери място за каквато и да било различна гледна точка от прокарваната политически. Ето ти моята позиция, която няма нищо общо с идиотския стереотип, който опитваш да приписваш на целия български народ, в това число и на мен. Моята позиция е, че на този свят няма абсолютно нищо случайно. Моята позиция е, че всеки работник заслужава заплатата си. Всеки творец, всеки научен работник по един или друг начин получава точно толкова, колкото и заслужава. Свише. Ако той си мисли, че е недооценен, може би пък се надценява. Ако мисли, че филмът му не е спечелил достатъчно, може пък филмът да не струва нищо за околните, а да струва нещо само за автора му, актьорите му и роднините му. Както казах, филмът трябва да печели още на кино. Ако не печели на кино, дори не помисли да пускаш версии на DVD и Blu-ray. Ето ти един безплатен съвет. Музикантът също трябва да печели от концерти, а не от продажба на дискове. Авторите на игри печелят от допълнителното съдържание, така наречените DLC-та, и от опцията за мрежова игра онлайн, които са възможни само при легално копие на дадена игра. Нелегалните копия не се възползват от екстрите или поне не всички от тях. Така стоят нещата и така смятам, че е редно да бъде. Отделно. Оптичните носители ме дразнят. Демоде са, обемисти са, заемат място на рафтовете. Затова използвам външни твърди дискове. Ако си умен търговец,
Ще се погрижиш да ми продадеш стоката си в изцяло електронен формат. Не ти ще пластмасовата опаковка. Ако не за друго, мисля в зелено. Ще ми продадеш стоката си на разумна цена и с бонуси, които да направят сделката сладка. И за 2 лева да ми дадеш електронната версия на филма си, пред алтернативата да не получиш и цент стотинка от мен, все е нещо, нали? Аз съм лоялен клиент. Продай ми филма си или песента си със страхотно качество, осигури ми бърза скорост, помисли за допълнителни материали или екстрата да имам премиум акаунт, сиреч по-ранен достъп за следващия ти филм или музикален хит и имаме сделка. Така правят умните търговци по света и у нас, на които съм платен клиент. Тези търговци се адаптират към вече съществуващите условия и към навиците и желанията на клиентите, към моите желания. А ти, хленчещо жалко човече, се надяваш, че с някакви смешни закони, с индоктринация на моето дете в училище, с репресии и цензура на интернет, ще успеш да ми натрапиш оптичните си дискове и абсурдните си цени. Не ти ги ща, дръж си ги в складовете. Докато ти дойде акъла и докато придобиеш уважение към тия, дето плащат данъци, за да можеш да снимаш филмите си, или пък да си актьор в тия филми, да имаш работа като съдия, или за да си четеш почтата и да си браузаш на 2 мегабита в булакт. Докато си живееш в измисления свят, пиратството и тези, които се научават да живеят с него, ще са реалните действащи лица, които движат истинския свят напред. Кой разбрал? Разбрал. Иван Стаменов за отизвора.com